Здравейте, приятели! Аз съм Емил и в днешното видео ще видим колко точно силен е броят, който още не е излязъл. Дракули. Не го знам просто. Айде да отворим кутийката му, Мегабокс. И добре, гаджета му и Емс. Защото буквално това е Brawl News. Играта, която е с хак. Така. Той има ли скин? Да, но брутален скин е. Така, нека да му вземем скинът и да видим колко точно силен е. Много силен, но уж легендарен герой, трябва да е много силен, но да видим. Отдалече битка, оранжо му е. Не прилича на никой герой, между другото, оранжо. На 11 пауър има супер много хелт. Така, пичава, какво прави гаджета? Йо, правилно. Брат, сега ти разкажа играта. Първи впечатление, доволен съм горе от героя, но... Чакай, нека да не бързаме. Така, добре, и не, кръв. Много съм добър. Може да мина през вода? Не. Не ми трябва да мина през вода, да. Така, ударите са нормални. Абе, изглежда добър герой, но... Това дали ми да съм по-бърз? Няма значение, ще го изяма. Аре, брат, с него ме оплаща с някакъв хайпер, брат. Само ще ме убиеш, брат. Аз те знам. Да, ето, ти ме уби. Ти ме уби, човек, ти си много добър, бе. Аз ти ето знам, брат, ти си хакер. Така, добре, супер яко. Не искам да говоря един стар. О май гад. Спайк. Аз мога да си купя всички герои буквално. Буквално като купя Шели, купувам абсолютно всички герои, обаче... Аз съм готов. Между другото, най-вероятно... няма да издавам нищо за почти. Едно огромно видео, но нека да не издавам нищо. Така, не, 3 човека ми влизат. Това е нечестно просто. Герой е добър, обаче срещу 3 човека няма как да се справи. Взимам 85 купи, колко я. От близко би 1200, от малко по-далече 1203, 400 или колко. Аре, пускам си най-якото нещо, брат. И защото те изям с парцалите от ли си. Какво правиш, бе? Къде си ми застанала, брат? Стига, брат, то си what the fuck. Герой е много слаб. Просто реших да ви покажа на вас колко точно си любим. Не, за 3 игри няма как да разберем дали е слаб или силен. Така... Направиха. Йо. Ударите му се зареждат сравнително бързо. Даже... Добре се зареждат ударите му. Бързичко, не... Ела, брат, елате ми на старт. Като го удрят, между другото, зарежда супера и направо сега да ги спарцалите, брат. И сега накрая ще му оцели на коса, нали? Много съм силен.
Ух! С парцалите го изядахме. Айде, нашите. Той се събра хайпа. Добре, убивам. Добра игра, добра първа игра. Така, я да го видим какво друго можем да вземем. Я да вземем това и това. Дай да тестваме тях. Ча. Дали има някой човек, който е тествал да изхъби всички 1 милион джемове? Какво ли ще стане? Ще бъдем с 0 джема, ли? Да, брат, Едгар ми влиза, стига. Не е честно. Герой си добър, ама като ти влиза Едгар. Срещу Едгар много малко герои може да се справят. Например, Бу, Шелито и кой друг? Някой далечен герой. Бу, Шели, Колт, може би. Давай ми само да тествам гаджета, тъпанар. Ай, толкова си слабче, майка, нямам думи просто. С хак играеш. Аз хака си го изтеглих специално заради това нещо. О! Да, брат. 5 купи, ехе. Това беше велико просто. Тия хора играят без да спират на този хак. Нямам шанс просто. Така, къде си да припадаш? Няма ли някак си да си направи изстрела по-дълъг? Ще видим герой как се справя и накрая на видеото ще му дадем оценка, така че изчакайте края на видеото. За да разберете каква е моята оценка. Също така напишете вашата оценка. Ти си много тъп. Осъзнаваш ли, че си много тъп, брат, като ми скачаш тук с някакви бомбички, ако те хвана, брат, ще те вземам с парцалите, брат. Не ми се прави, знам, че ще ме водиш в мола. Обичам да припадам, ако беше, не знам песента, защото съм велика, брат. Копа кабана, стой на врата, къде си излез? Не успях, ако бях познала гаджета. Още щях да изкъртявам. Я колко съм? Моля. 70 000. Ще ми вземе 50. Кой е човека, който е най-много купи? What the fuck? Да, брат. 200 000 купи с гел, брат. Супер! What the fuck? Човекът топ 200 е 800 000 купи? What the fuck? Ужас. Може да пробваме друг гейм мод. Не, то буквално си еднакви гейм мода. Целта за годината е 300 абоната, дали ще успеем? За момента сме забили на едни абонати. Защото спря да качвам за няколко дни. Скачай там. Сега ще си пуснем чибания гаджета. И всичко свърши.
Така, започваме игра. Колко яко. Може да се абонирате за канала. Не мога, брат. Стига, брат. Ще те изям с парцалите, ако ти вляза от близко, брат. Чака само някой фри кил, брат. Фри килчета чакате, хора. Много сте... Нека да се успокоим. Защото направо... Пиу. Да, брат. Мерси, да. Ако искаш ще стани на 100 демидж, брат. Няма проблем. Ти на толкова се стана. Пиу. Ако стана ботка. Правилно изях с парцалите, Абе, ламе, бе. Слабак такъв. И за колко секунди? Той за винаги ли? Не. Абе, къде? Просто си много слаб, брат. Сега ще отворя един мегабокс. Искам герой. Искам да спечеля герой. Не бигбокс, бе. Омега бокс трябва ми даде 11. Вижте, се спечеля герой заради вас. Видеото не е за отваряне, ама. Стига. Така, много добре се спреме за сега. Да, даде ми 11. Нов герой, Франк, любимия ми герой, yes. Come on, baby. Я вижте колко джема имам, това съм наложил, нали? Хайперчарч. Ще така на роза. Стига, аз си дигна героя на 70, купили, бе. Някаква информация има? Не нужда информация. Така. Продължаваме. Така, спрях да качвам за някакво време, защото просто бях леко болен. Сега ударно се завръщаме, но то просто не знам въобще дали има смисъл да качвам. Видеята ми не се гледат, но... Бе, няма значение. Колко не се гледат, колко толкова станало, като не се гледат видеята. То си супер бърз, а то си супер бавен. А ти си бот. Ти ли си бот? Какъв си бот. Слаб си, брат. Мъртъв си. Стига! Трябва специален поздрав за ютубърката Пепа. Най-добрата ютубърка, тя има повече абонати от мене. Качва много готини видеа, много е стабилна жената. Този има безкрайни удари, бе! Накрая трябва да дам оценка на героя. Но не бих си го взел, честно да ви кажа. Ще видите оценката ми, кога ще е накрая. Айде бе, кога ще би 3.6, нали биеш пътно? Тия са много слаби и двамата, обаче просто. Да ми дойдат на истинската игра да ги видим. Ще ги изям с парцалите, бе. Какво прикаш ти, бе? Кой си ти ли, бе?
Ти на мен ли ще се преше бот? О, двама са бият и ми печели. Нали? Двама се бият и ми печели. Или май не? Аре, напали хилът и скочи ми на бот. Ботка. Ти си бот. Първо те взял с парцалите на моят човек. Къде си тръгнал, бе? Къде, бе? Ти ли, бе? Бот. Скачай там. Пиу. Какво направи? Той се опита да направи трика да ме дръпне и да отида чак до него там. Копакабана, стой на вратата, къде си излезнал? Давай, първо място! Колко пи вземе? Моля. Остане, какво ми излезе, бе? Йоу, стоп. Ами добре, пичове, мисля да завършим така видеото. Също така да дадем оценка. Оценката, която давам, тя е... от 1 до 10. Оценката, която давам, е 5. Оценката е 5. Да. Какъв шок. Ще давам само 5. Вау. Добре, приятели, мерси, че гледахте клипа. Аз бях Емил. Чао и до нови срещи.